Над летище само. Точно също за което говоря. 100%. Те са три полоси и се кръстосват. Да. Има един... Това Бейрут, не го ли видиш с небостъргачите? Да, сега заходих на обратно, защото много заселен дойдох. О, тук имат четирима. Четирима хоботници. Чедем коя полоса да избирам. Аха, е тая тук. Добре. И чай, ще го сърна. Зор заман. Аз от към града захождам. Майко, Тук от към горичката. едва го вкарах час. Близо са нещастниците. Ама бият ли ни тук на полосата, пак ще трябва да излитаме от... И тук ли ветър бе да му еба майка? Да, Сигурно от към морето. да, много вятър даже. И ще падна. И да бяха ма свалили пни, нямаш да ме яд. Да, кацнах. Обаче тия са еги къде са на нас.